самото стихотворение оптимистично. Сега ще заживея и без теб, тъй както заживях без всичко друго. Макар, че в мен пак нещо ще умре. И хубаво, и слънчево, и лудо. Вземи си хляб и сол в една труба. От хляба запази труха на птиче. Че птичето от края на света ти каза колко те обичам. Дали защото всичко на ухо го чува първо дявола, той бързо размаха коло от жилово дърво след песента на птичата ми дързост. Сега, нали е вече тишина? Развей перчем, не съм ти крайна спирка. И пътя ти е прав като стрела, да си въртиш синджир и да си свиркаш. И днес, ако от мъка не умра, и времето след тебе, ако ушета, ще сипе пак на някого вода в любимата ти чаша на цветчета. Заповядайте, наградата и статуетката за първото място са осигурени и ще бъдат връчени от госпожа Елена Манолова, инициатор и спомоществовател на поетичния конкурс «Жената, любима и майка». Позволете ли да дам думата на госпожа Елена Манолова? Уважаеми участници, скъпи гости, победителката в 8-я национален поетичен конкурс «Жената, любима и майка» идва от град Твърдица. Може би много малко от вас знаят факта, че град с такова име има и в Молдова. Талантливи хора се раждат и в големите, и в малките населени места. По-важно е тези хора да имат възможност, техният талант и дарба да бъдат оценявани. Искам да благодаря на община Свиленград за това, че 8-ма последователна година дава възможност поетите, любители да предоставят своите стихове и да бъдат оценявани от корифеите на българското поетично слово. И преди да връча наградата, специалната награда на конкурса, която е статуетката «Утро» на Бондимов, искам да пожелая на всички участници да бъдат здрави, да бъдат позитивни и да намират нови творчески вдъхновения, до нови срещи и успех по пътен вятър. Празни. А пък поезията е отношение към нещата около нас,